Понякога това, което търсиш, е всъщност изцеление. Изцеление от ролите, които си носила твърде дълго, от очакванията на другите, от моментите, в които си забравяла за себе си. Ако усещаш, че е време да се върнеш към истинската си същност, Корени и звезди е книга, която ще върви до теб по този път. Чрез архетипи, дълбоки практики и познания за твоите корени и звездна природа, тя ще ти помогне да погледнеш навътре, да разбереш различните си страни и да започнеш процес на вътрешно изцеление. Не за да станеш някой друг, а за да се върнеш към целостта си, към корените, които те държат, към звездите, които те водят, към жената, която винаги си била. Корени и звезди. Книга за пътя към себе си и за изцелението, което започва отвътре.